Да има барабани, бизнес да има хора, аз да конете да има една кола, да отивам да взимам конете, всичко да е интересно и хубаво. Gypsy King Production! Зимница! Искам да е хубав, да има кючек и барабан, исконеме 3 часа клип, много готин. Специално да звучи за всички джамбази в село Зимница. Село Зимница за цяла Европа, в България. От най-големия оня бар е стар, от Асен Джамбаза, от Златна Панега, Gypsy King Production, Зимница. Баровило, Саве Мануша, Джане Леске добро. С конете живее от малък човек, по пазари върви с късмет. Ефтино лев, ефтино биле, е саре в България Джанен. Където и да отиде уважение има, името му никога не загива. По пътищата дълги, по градове, джамбазите знаят го добре. Не с празни приказки, а с дела, за това му тежи думата. Дъжд да пада, вятър да духа, Асен напред върви. Цак-цак от Джамбаза Бабардан, Златна Панега пак. Асен Джамбаза е баре винеско, в Зимница го знаят много добре. Саборе Рома Пенен, о Баромануш, о Асен Авел. Естино лев, естино билео, е саре навсякъде Джанен. Башал Gypsy, музика да гърми. Чак до Белгия, джамбазите знаят му името. Саво Мануш Леске дава респект, защото Асен е човек с късмет. Дъжд да пада, вятър да духа, Асен напред върви без уплаха. Не слъжа, а с чест печели, затова късметът с него върви. Дъжд да пада, вятър да духа, Асен напред върви. Цак, цак от Джамбаза Баварда, Златна Панега пак. Найден Джамбазе, баре вилеско, големия джамбаз в Европа вре. Саборе Рома Пенен, о Баромануш, о Асен Авел. Ефтино лев, ефтино биле, саре навсякъде жаре. Gypsy King Production, Zimniца! Gypsy King Production.